И здравейте хора в моето ново видео на Brawl Stars. В това видео ще вдигнем, или по-скоро ще се опитаме да вдигнем Gold на Ranked. Да, леко съм се процъкал този сезон. Малко, доста малко. До Silver, колко да стигна там до Silver 2. В това видео искам да вдигнем Gold. Ако можем още повече ще е добре. Даже доста добре, не изключвам колкото съм е по-нагоре, но няма да е лесно със сигурност, хора. Над Silver 2-3 вече става трудничко, затова че просто нека да се мятаме към първата игра. И така, хора, в първата игра се падна Knockout, а там мисля да избера Search, между другото, хора. Падна ми се Search, не ми се падна, купих си го с Pizza Slice преди около 1-2 седмици. Събирах си Pizza Slice зад него и си го купих. Наистина, не мога да кажа, че съм много добър с него, но наистина е уникален броер. Така, нека да се насочваме към играта. Между другото и този скин доста ме кефи. Прилича на Buzz Lightyear буквално. За спомен колко беше гнусен и този броер. И доста яки пинове получих. Нали да ги спомена. Спайк ме уби. Отново казвам, хора, изобщо не съм добър с Search. Броуъра ме кефи. С това игра с него на ранкет, за да не губя купи, защото съм слаб с него. Трябва да вземем това рум задължително, ако не искаме да загубим, но аз пак умрях. Първата игра, като гледам, ще я загубим, да. Категорична загуба. Наистина, аз нищо не направих, отбора ми нищо също не направи, нищо по-специално. Но не мога да се оплажа от отбора ми. Аз също нищо не направих. Нищо нали свърши тази игра. Нека да си пожелаем успех в следващата ни игра. Така, хора, падна се Баунти. Тук мисля да избера, не знам, колебая се и то доста. Между няколко. Добре, ще избера Гейл. Наистина, той ми е мейн, Гейл мейн. Той е, според мен, аз съм най-добър с него в цялата игра. Не мина най-високи купи, но съм най-добър. Тази игра трябва задължително да вземем, защото наистина съперниците ни са доста слабички. И това трябва да е задължителна победа за нашия отбор и най-вече за мен. Пак ме убиха. И какво? Падаме 5, майко. Колко съм слаб аз. Добре. Супер. Поведохме ги вече. За щастие. Не. Пак умрях. Хора, много мразя този мод Ранкед. Отвратителен е. Доста много мразя. Отвратителен е. Окей. Правиш победа. Добре, както и да не е сега момента. Айде и победа. Този път не направих чак толкова слаба игра и да, Леона е стар плеер. Мисля, че заслужено спечели наградата за стар плеер. И тази игра съм доста доволен, хора. Нека да се мятаме към следващата, която е трета за това видео. И както виждате, хора, падна се Хайст. Тук мисля да избера Шели. Доста съм слаб също с нея, но играем се с Шели, няма да ви лъжа. Играем се. Слабичък съм, но няма значение. Играем се. Така. Това ще бъде също доста оспорван матч. Или игра, както искате го наричате. Защото и моят отбор е добър и тяхният отбор също изобщо не е слаб. Даже напротив.
Аз трябва да ходя да трепя демидж, да правя демидж. Аз тук се занимавам с кутията и ме убиха дори. Тази игра ще е много, много тежка. Убиха ме пак. Не. Хора. Положението е много тежко. Не. Аз пак ме стига. А ние сме направили 1%. Хора, не бива така. Да, няма смисъл да се боя. Ясно е какво ще се случи. Това ще е втора загуба за това видео. Наистина тези бяха доста силни. Нямахме какво да направим. Наистина оставиха ни без шанс за спечелването на тази игра. Но нищо, нека да си пожелаем успех за следващата. Хора, падна се джемгарап, не се беше падал до сега. Тук мисля да избера. Колебая се между Биби и Сърч. Хора, знаете ли какво? Чиста работа, избирам Едгар. Трябва просто... Не съм този зон, пак сме доста слабички на ранке. Трябва да станем голд. Не губим. Купи за това, че дори да загубим, нищо не губим. 10-15 точки. Или 20 и по-повече. Това нищо не са. С една победа се възвръща даже в тройно, четворно. Добре, убихме тук Гроу, мисля, че. Май няма такъв броуър. Забрахме името на този броуър. Дали пак ще го убием? Измъкна се. Измъкна се доста хитро, бих казал. Браво. Тук браво на Емс. Добър кил. Хаха. Ще дойдеш ли пак тук, Белигоч? Yes. Yes, бе. Още един кил. Трябва ми още един джем. Ставаме с 10. Бягам. Убийте ги. Да ни припърва до мене. Добре. Yes, бе! И това дали ще е победа? Да! Втора поредна победа за това видео. Доста добра игра също. Аз съм стар плеер. Мисля, че направих страхотна игра, хора. Заслужено станах стар плеер и заслужено победихме. Yes! Вече дори хора сме на една победа от това да станем Silver 3. Наистина горе-долу бързо стигнахме. Тук. Нокаут. Предния път с кой играх? Сърч. На това път не е с Сърч. Ще игра с Франк. Той мисля, че е подходящ броуър за нокаут. Защото бие доста демидж, само че ако беше далечен ще е доста по-добър. Тази игра трябва да я вземем според мен на всяка цена, за да станем Silver 3. Не трябва да се схвърляме. Да отиваме да ги убиваме веднага. Ето така, пасивно да си играем, да си ги притискаме. Но то ще се дойде момента. Шерлока тук. Останаха ми на един хит. И пайперката не умря. Стига, бе, човек. Аз сам ли съм? Не, с Дайнамайка. Сега къде ще ми избягаш? Стига, избягаме. Не, стига. Не, използвах се супера, хора.
Трябваше да се го запазя за другия рунд. Нищо. Пак ще го събера. Моля ти се, убий ги, има шанс. Не, какъв шанс бе, човек? Какъв шанс? Дай на май, какво да направи? Той направи пак, че уби някой. Поне да отсрами малко. Аз Шерлока пак тук проверявах растите. Добре, това е клонинг. Браво. Бибито уби Леона. Браво! Бибито наистина е добра. А сега Шерлока трябва да умре просто. Всички трябва да я притиснем и да умре. Давай! Браво! Давай! Айде! Спечелихме го този рунд. Браво на нас, браво. Браво и най-вече на Бибока. Защото най-вече тя не спечели. Тук рундът. Аз направих 1 кил, а тя 2. Не трябва така да ни притискат. Дай на майка, къде е? А защо се подскача, а не ги убива? Добре, имам супер. Това е добре. Давай! Браво! Уби! Давай! Yes! Айде! Победа! И вече официално сме Silver 3. И да! Айде! Каква победа отново! Yes бе! Стар дропа, супер рер, нищо. Айде! Каква хубава победа наистина! Страхотна игра, хора! Страхотна игра! Нека да си пожелаваме следващата да е такава. А нека да се мятаме към следващата игра. Тя ще е на Джем Гра. Падна се вече. Какво да се беше паднал, вече се беше падал. Тук не знам кое да избера, хора. Колебая се. Ще избера Едгар, най-добре ми бrawler. Защото хората тук си избират, мисля, че едни от най-добрите бrawlери. Аз трябва да върна с моя най-добър. Добре. Взех тук първият джем. Вземи джемчето. Добре. Обаче умря. Не, аз умрях. Току-що скочих буквално. Умри бе! Yes! Пайпърката и тя трябваше да умре. Нищо. Аз ще че водим. И то на 0. Трябва да го бия този Дарил. Трябва да го бия просто. Скачаме на... Супер! На колтът. Оставим ги. Оставим ги без тю. Нищо, поне ги взе. Защото можем да ги взем. Как бягах? Давай, всички назад! Назад! Не, стилото умря. Убий го де! О, не, аз умрях. Не! Хора! Стилото е виновен, защото не бягаше, ами ги ръчкаше. Сега ще загубим заради него. Да, Дарила тука. Добре, не ме заколиха. Прежалиха ме. Дарила умрели и му взем... Давай ти, бягай се, Назаре. Взимай ти, давай, бягай. Бягайте, бе, хора. Бягайте, давай. Бягай. Браво, Стю. Аз ще ги взема тия. Вие бягайте. Бягай, браво, бе, Стю. Уникален. Айде! Победата е наша! И сме мисля, че на 4 победи от това да станем голд. Наистина, отново поредна игра доказахме, че можем да се боим, че сме добри. Класата. Доволен съм и от тази игра.
Айде да се мятаме към следващата игра за това видео. Тя ще е на Хайс. На Хайс първия път ни убиха, ама голям бой ядахме. Да си пожелаем това да не се случва отново. Ще избера Сърч, играем с него пак. Днесна аз доста мразя Хайс. Това е според мен един отвратителен Знам как да го нарека. Не мап, ми... Извинете, хора. Добре, сам. Имам супер. Yes, бе! Давай! Добре, набих добър демидж, хора. Yes, бе! Yes! Мисля, че съм с грешния гаджет, но няма значение. Не, убиха ме! Бях вече сам до кутията, обаче бомбата на Dynamite ме уби. 16% ни остават само. Да направим и побеждаваме. Загубихме. Аз пък загубихме. Убиха ме. Ако и тая игра загубим, човек ще поудея. Ще е срамно, ако загубим тази игра. Това не се случва. Поредна победа. Yes. Отново страхотна игра. Наистина правим уникални игри. Представяме се на доста голямо ниво и просто не се отплаща. Така трябва да играем. Yes, бе. Айде да се матаме към следващата игра. Тя е на Баунти. Баунти, добре, аз обичам Баунти, бих казал. Добър. Ще го нарека пак мап, ви както искате го наречете. Добре, Шелето е добър избор. Бото малко... Поред мен не е. Но нищо. Мапа бих казал, че става за Едгар. Не е много добър, но става. Този мап е перфектен за Шели. Затова казвам, че е добър избор. А сега другия Шели ме убива. И Бо е добър за този мап, но не е добър оброва според мен Бо. Убийте го. И не умирайте вие ли? Не, Шерлока. Тук е, мисля, че Бо... Не, са шаям шамари, където му скочих. Добре, водим. Браво на Бото. Не! Лошо. Доста лошо, умряхме! Тази игра, хора, не искам да предсказвам, но като гледам ще я загубим. Мандито там трябва да умре! И го прави. Умира. Не! Те са на 2 точки, ние сме на 4. Просто не трябва да умираме. Каквото да се случва, не трябва да умираме. Трябва само да ги стреляме. Бягай, бе, Шели! Добре. Не, Шели, какво правиш, бе? Мандито умира. Убийте там някой още. Мандито пак ще хода да трепя с хора. Не, бе, човек! Сега, ако бяхме с някакъв отбор, който да се говоря, чак да им кажа да ни отиват да се пазят. Аз да ходя да убия Мандито. Чак да спечелим. Баси тъпата игра е тая, бе, човек. Къса тия са отборници, бе, брат. Не. Те не знаят какво правят Brawl Stars тея. Бах ти соповете. Тук ще избера Гейл. Само ме дразнят. Мантито беше най-слабия от тяхния отбор. Пак щях да се убия и най-вероятно ще ме разпечелим.
Ай, те може да са запазили, да са ги убили, ама аз доколкото видях бяха до тях. Тъпо, и сега пак играем на баунти. Не се получават нещата на баунти. Пак губим. Пак ще загубим. И тая игра, като гледам. Както почна. Каквито сме слаби пак. Това мап е за Пайпър. Ние имаме Пайпър, нашата Пайпър не знае къде се намира. А тяхната Пайпър е някаква мастърка. Да, мен ме убиха. По най-нелепия начин, който може да му убият. Супер, нямам супер. Хайпърчарджа ми не е заредим. Кора просто уникално. Мазалак. Да, 4 на 14 хора. Ще загубим тази игра. Няма просто какво да направим. Давайте! Притеснете я! Седят и я гледат, майко. Ако се беше измъкнала, ще да се хвана за главата. Давай! Бил! Чакайте само намеря. Давай, брат! Стига, бе! Убиха на тази игра, бе, човек! И съотборници ми пак не бяха нищо особено. Само моля ви са. Супер сил, не пускайте то гаден мап. Не е баунти. Не е баунти. Човек пак е баунти. Не! Докато не загубим 300 точки, няма да се спрат тия супер сил, бе, човек. Стига, бе! Не! Докато не загубим 100 точки, няма да се спрат супер сил, човек. Аре, пуснете нещо друго! Пуснете Brawl, не сте ме пускали днеска даже. В това видео. Добре, поне сега са ботове, доколкото виждам. Не са ботове, но са някакви много слаби. Тая игра ще си я вземем. Добре. Айде, победа! Yes, бе! Айде и път да бием на това баунти. И аз съм стар плеер. Айде, бе! Заслужено. Още 200... Някъде към 300 точки още. Че е по-малко даже. 264 точки и ставаме Gold и ще получим Mythic Star Drop, който него може да се падне нещо. Ще го отворя разбира се на видеото, в това видео. Добре, Джемгра, поне се отървахме от това баунти, човек, направо. Едгар, добре, ще се избера Едгар. Така. Пак ще е тегъв матч, наколкото виждам. Взимаме първото джемче! Не де умира просто, не де умира просто. Франка умря. Поне го уби. Не го е убил. Мислех, че го уби. Хора! Много мразя този бъз, бе, човек. Най-гнусният бровър е това. Само се спамва при тебе от нищото. Тая игра пак ще я загубим, като гледам. Какви са ми слаби съотборниците пак? Трябва да го убия то. Да, то няма никакви... Джемчета! Там стана меле! Умри, бе! Умри, бе, гад такава! Не умря! Стига! Добре! Убих тук... Как беше Мортиса? Мортиса го убих. Умри, бе! Стига, бе, човек! Стига, бе! Да, вече няма. Загубихме. Най-вероятно.
брат! Бъс не умря! Как не умря, бе? Не, аз не можех да се пусна хайпера. Стига, човек. Не! Умри, бе! 2 пъти го убих и накрая не можех да го убия. Стига, бе, човек. Ей! Джемграб също е много тъпо. Аре, пуснете Brawl Ball, де! Суперсел! Ходзон! Поне не е тия мапове, които са с такова. С звездички и с джемчета. Чапалдея! Кой ще ни път ми даде баунти или джемграб, човек? Чапалдея! Нашия отбор е по-добър, трябва да се вземем тази игра задължително, защото са слаби опонентите ми горе-долу. Трябва да я вземем тази игра. Горе-долу рядко виждаме такива опоненти слаби. Умри, бе! Умри! Добре, умря. Браво. Скъп си гаджета! Бе, хора! Ние водим много. Ако тая игра вече не я взем, ще поудея вече. Добре. Нищо. Добре, защо се тия покота се хилват в последния момент, бе, брат? От другия отбор покот се хилва в последния момент с Hypercharge. Поков моят отбор с най-грозния скин в играта. Пълен соп. Не си заредил супер един път. Добре. Важното е, че пихме. Yes. Аре, направо бит. 5%. И това ще е победа. Yes. Сега пак да ми пусни Ходзон, самоля. Изпълнихме тук квест, който е за 8 победи. Супер рер, 200 XP, дублърс. Дано да стар дроп да го отворя. Не. 1000 коинс от това. Имам нужда от коинс. Просто както виждате, първо на първо, Шели, ако забелязвате в предишните ми видеа, съм ми купил абсолютно всичко. Search също работа съм купил всичко. На Мек съм ми купил още малко. Малко съм апгрейднал. И Otis съм взел Hypercharger и съм го апгрейднал до Max. Абе да, охарчих се. Последно време се охарчих яката, но наистина съм доволен. Доста неща си купих. Hypercharge-ове, апгрейднах си до Max, доста броери. Най-вече се радвам за Search, защото искам да ставам добър с него. Добре, супер се ме послушаха, аз пак избирам Едгар, за да станем по-бързо го от това видео, да не става 1 час. Пак се пара Ходзон, благодарен съм на Supercell, че ми дараха Ходзон. Добре. Ходзон. Хубав мап е, хубав, измислено е добре. В принцип, искам, наистина са, знам тази дума, да, някакъв друг мап, който е с 2 страни. Защото е по-готино те. Те с само, нали, да има само едно кръгче е по-тъпоте някак си, не знам. Те има кефи повече. Абсолютно нямам никаква причина, просто те и повече има кефи. Бързо трябва да умрем. Или поне аз да не умирам. Защото не е изключено! Гад такава! Гад такава! Yes! Не! Той Сърджи ми помогна. Браво! Добре, водим ги отново. Уби го. Браво! Не му скача. За какво му скачаш, бе, човек? За какво му скачаш, бе? За какво ти е да му скачаш, бе? Иначе, за какво ти е да ходиш да му скачаш? Добре, тази игра също мисля, че ще бъде спечелена. Бибито там дори е сама. Давайте, 2%. Айде, победа!
Ходзон. Ай, сега пак ми дай Ходзон. Моля ви за Supercell. Вече сме на 103 точки. Това са... Не знам дали ще имаме късмет на една игра да ги направим. Не ми пречи на 2 да станат. Да станат, това е важното. Сега, моля са отново Ходзон. Да, Ходзон! Yes, бе! Supercell! Боговете на Supercell ме чуха. И... Yes, аз пак избирам Едгар, хора. Играем с Едгар. Както виждате, получавам с Едгар. Да не продължим някой на тя. Те се избраха бързичко. Добре. Вярвено. Пак не се накръкче нищо. Важно е да пием. Това ще бъде... Не искам да казвам да такова да кълва. Това ще бъде загуба. Отборът е по-добър от нашият. За съжаление, но да се молим да победим. Убих бибито. Ние отново водим в точките, в процентите, не? Извинете. Не. Добре, не мога да една майка, но уби стюто. Аз пък стюто. Лоуто, докато се изкажем, убиха и мене. Това балон е много дразнаш обаче на Биби. Yes. Тайра. Не мога да вярвам, но също имаме шанс да спечелим и то голям. Водим с 30%, че е повече. Умри. Yes. Аз имам хайперчарч, супер. Добре. Избягахме бомбата на този гаден броуър Дайнамайк. Yes. Айде бе хора, айде! Абонирайте за канала, моля ви се. И тази игра също е специална. Да видим сега дали ще имаме късмет. Да ни даде 103. Да! Голд 1! Официално ставаме Голд 1. Скриншотваме си го. Yes! Mythic Star Drop, хора. Айде! Скрити палци ми са пани нещо. Хора, отварям космоса. Айде! Дай ми нещо, Supercell! Моля ми се! Удивителен скам за края на видеото. Supercell! Нищо. Важно е, че стигнахме Gold на ранкет в това видео. Ако ви е изкефило, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. Довиждане и до следващия път.